Задаря мъчички, бонаци и кълтаци. Попаднах на това видео от кавичка, новинарски сайт кавичка, в което интервюират нашия любимец Филип, като го изкарват невинен и ме обвиняват в тормоз. За тези от вас, които не са запознати с Филип, можете да видите цялата история тук. За останалите ще кажа само, че този клип ще е по-дълъг от обикновено. Пускай ги, Сашко. Уважаеми зрители на Lainapresa.com. понеделнишки, започваме пак с една, меко казано, скандална тема. Миналата седмица в сайт Lainapresa.com и в ред други национални медии. Ако под седмица имаш предвид преди 4 месеца и под национални медии имаш предвид моята страница, значи да. И между другото, едно голямо задъра на националните медии, които случайно забравиха да отразят това. Гръмна един скандал, свързан с неврокопчанин Филип Аврамов, който беше посочен от анонимния профил Мотикара, едва ли не педофил. Според Википедия, педофилият е психично разстройство, при което възрастен индивид или младеж проявява сексуални предпочитания към деца в предпубертарната възраст. Филип определено не е такъв. Нали? Защото, ако беше педофил, щеше да си даде номера на 13-годишно момиче и да се уреди среща с него, че даже и да предложи да го вземе с колата. Ама тогава изниква въпросът, как Филип ще кара кола, като се представя за 15-годишният Николай. Или пък беше 18 годишен. Забравя ги вече. Обвинен си в това, че така, жаргонно казано, заребяваш млади момичета, 13 годишни момичета във Фейсбук. Да. В интернет има изготвено филмче, направено така иронизиращо тебе. Заверя отново Википедия. Иронията е понятие, с което се описват ситуации, в които едно уверено очакване не се оправдава. Думата, която търсиш, е сатира, бебце. Филмче, в което те разкрива, че ти си комуникирал с 13 годишни момичета и си уреждал среща с тях. Ти поиска среща, дойде в офис. Lainapresa. Поиска среща, за да кажеш истината такава каквато е. Да, камерата е твоя, микрофона е твой, нека хората пред тях можеш да говориш и да кажеш твоята истина. Иначе случай... Къде са ми как се държи кабела, такъв във всеки случай, да не му открадне микрофона. Преди доста време така съм тъкнал този човек, Мотикаря, сега не го знам откъде, от кой град е. И... Така твърди. Да, така твърди. И в един сайт така си пишахме. Този сайт беше Омегли там. Да продължим там какъв сайт, какво е, що е, какви хора има и така. Той се представи за момиче. Да, бе, той ти беше Николай на 15. Почна да пише там на мене. Даже искаше да се уредим среща, такива неща. Значи. Интересно. Точно това. И поискаме телефон, аз му дадах вече моят телефон. Той ми звънна по телефона, обади ми се. Мъжки глас. Представи ми, че се казва Мотикаря. И започна там вече, ти защо нали, пишеш на такива момичета непълнолетни, така и така. Тук се опитва да каже малолетни. Те вече взе да се смее така, подхилва се нещо. Аз му обяснявам, не слушай, казвам, аз не съм влезен тук с такава цел. Това дето го мислиш да пиша на такива, знам, че това е против закон, нали? И не съм такъв човек. Ми то набързих само, аз не съм такъв човек. И той продължи да искаше да им изпратя снимка. Така по някакъв начин, като започне, но ако не ни изпрати така снимка, ще отида в полицията, ще пусна докладче, че те занимава с такива 13. Айде сега, гози не гоним бяга. Да пишеш, че да, че обещаваш, че няма да занимаваш с 13 годишни момичета. Това да. Да. И това в видеото го има този разговор.
Само че аз не съм съгласен с това нещо, защото знам, че като пуска тази снимка, той ще се злоупотреби с това нещо. Нали? Така. А защо си направил тази снимка? Тази снимка ние сме видяли, тя съществува. Този човек, да той ме накара. Там. Проницателен поглед в камерата, плюс 10 достоверност. Тоест ти си... Ако Значи той така. се ме накара мен, аз няма да го направя. Да, аз не се съгласявах от началото. Нали? Така. Но след това затвори той телефона, пак ме се обади и пак настоява, нали, искам. Аз си изпратих във Фейсбука покана. Влизаш там, значи в моя Фейсбук. А аз не съм му казал имена, не че казвам Филип Аврамов. Той така ме намира на Фейсбук, Филип Аврамов. И приемам поканата на мотикаря. Той започва там да ми пише: Филипе, какво става? Къде е снимката? Нали, казвам, добре, и сега, нали, така, добре, чака. Пак ми звъни. И пак продължава така, не иска да ме спрат тази снимка. И на един бял лист напиша. Тоест ти не си издържал психическите тормози. Да, така ли защото ще ми каза, кажеш? ако не изпрати тази снимка, той ще пусне доклад в полицията. А добре, И вече ако пусне дали... доклад в полицията, ти чувстваш, че са виновен. Значи всеки му пусне доклад в полицията да удостовери нещо, дали е истина или не. Да. Защо тогава ти се страхуваш от полицията? Направил ли си нещо лошо, за да се страхуваш от Ми не съм. Не съм, защото мотикаря все пак не е 13 годишна момиченца от Благоевград. Защото ако някой ми изпрати на мен и ми каже, че ще изпрати за доклад в полицията, ми да праща. Да, нека да пращам, аз мисля, че... Но както да е... Пращаме там тази снимка и така. Нещо. И той злоупотреби след това. Той се е представил пред тебе като 13 годишно момиче с фалшив профил от Фейсбук, така ли? Озадачена физиономия, плюс 15 не си измислям работи на момента. Мисля, че 15 годишни там трябва да да няма значение дали е 15, дали е 13. Не във Фейсбук, в един Сето Мегли. В такива сайтове той е за като... запознанства ли такива или какво е това? Какъв е този сайт? Аз не знам, не съм чул такъв сайт. Нещо тинейджерско там, не знам. Нещо тинейджерско, точно като за мен. На миг. Сайт, да. Ама аз не посещавам. Случайно попаднах на него така. Да. И към я видим там какво е, що е, нали? Какво пише така. Хареса ми как намири на оператора. Все едно се разбрали да излезнат на среща след интервюто. Момичета съм списани, но не с така цел, нали да... Да, не с такава цел, каквато той... И попаднах на този човек и той сигурно там вече мисли, че съм в този сайт, значи аз съм, нали, такъв вече, нали, Филипе, той използва ли твоята наивност, за да може да направи... Ами естествено, да, защото това момче, нали, така да сега ще му кажем, нали, изпред така снимка, ще го заплашим. Аз теб те познавам. И да. Достатъчно добре за всичките 15 минути, от които си в студиото. И по този начин... В града не си познат като лошо момче, като да, естествено. Като работи, всеки ден си изкара парите по честен начин с труда си и така нататък. Но съгласи се, че от нашите зрители също има съмнение. Аз така, в което ако все пак на мене ми пише едно 15 годишно момиче, аз не бих му отговорил. Бих му казал, дай ми телефона на баща ти и на майка ти, да им кажа аз ти с какви хора си говориш. Не мисля, че ти си постъпил правилно да му вървиш по акъла на този мотикар или какъв е брат Гоце Делчев. Да. Стига бе този лош мотикар, само си гаври с хората. И си стигнал до една ситуация, в която може би се направил много лошо впечатление и на нас, и на много други хора на света. Ами, супер си момчето. 10 от 10, мечтата на всяка 13 годишна. Бих излезнал отново на среща с него. Това е хубаво, че дойде сам и поиска думата, както виждаш, ние ти я даваме. Но, за да изясним случая, мисля, че най-редно наистина да приемеш един ангажимент, че така, не само, че няма да правиш повече такива неща. Така, браво, страшни сте. Двойно обещание за по-сигурно. И някой, ако се опитва да се свързва с тебе, пак да те кара да правиш снимки с разни текстове, да се обръщаш към нас. Не, вече, нали... Ние сме готови да помогнем в такава ситуация, когато някой тормози във Фейсбук, но просто те моля повече да не влизаш във филма на разни хора. Не влизи във филма на някакви хора. Един истински съвет от една истинска медия. Така да го кажа. Ами се... Признам се, примерно, сега се запознал съм влизал там вече.
Няма лошо да влизаш в Пише съм с запознанства, такива, но когато търси запознанство с човек, който е на твоята възраст или допустима възраст за да с такова такива, да, запознанство. имал съм. Не бе честно, запознавал съм се с други хора много пъти, поне два. И един от тях не беше с майка ми. Да. Но когато някой се е обявил за 15 годишна, наистина, повярвай ми, се раждат съмнения, които наистина са много грозни съмнения и човек даже не иска да мисли по някакъв път за такива неща. Затова сме малко по-чувствителни. Но нека обществото да знае, че Филип е дошъл, дори, както го разбрах и в предварителния разговор, ако наистина е направил нещо, което е сметнато за наредно, да се извини, но най-важното, което е да каже, че е бил жертва на шантаж от страна на анонимен профил във Фейсбук. Да, длъжни сме да подчертаем най-важното, което е, че мотикаря е гаден шантажьор, а пък децата ви, яли ги кучетат и педофилите. И сега, също ме път никъде, да кажа, който ми каже нещо така, нали, стресен от това, нали, много лекомислено така. Той използва твоята наивност, и след това, нали, съжалявам към сега, защо направих това нещо, нали, сега. Защо виднах тази 13 годишна среща? Ще ми вържете някия като предната. Какво ще се случи с мен, нали? Ще вися ли пред мола самотен? Ще се снимаме някога отново с фолк певица? Аз тогава знах, че, нали, той ще злоупотреби нещо с мене, нали, защото търси снимка, естествено, че... Просто на никой повече не изпращи снимки, на никой повече не пиши нищо. Телефони, ако някой такива те неща. тормози, обърни се към нас. Ние ще ти уредим всички 13 годишни, от които имаш нужда. Ние ще придвижим сигнала до институциите, а на господин Мотикара ще каже дори да разкриеш някой, че имал грозни педофилски или всякакви други намерения, не е начин. Да, наистина, не е това начина. Начинът е за това нещо да се плаща, както е в Америка и си има хотел за борба с това. Или пък да си имаш TV шоу, като Крис Хансън и всяка седмица да ти идват гости като Филип. Да, не този грозен филм, да заплашва до такова такова начин да заплашваш и да търсиш подигравката. Сега не го съм кой човек е сега. И ние не го знаем, но... Точно съм, но не е хубаво да... Вика... А пък сега... Но са близки, познати хората, всяко има познат, че... Нали, не съм такъв човек. И действително, нали, няма интерес да занимавам с такива неща. Моите интереси са съвсем други, примерно като хоби или като мания, примерно хора по дискотеки да снимам с фолк певици. Имам приятелство, които излизаме да с това. Може да снимаш с кой си искаш, но трябва да е пълнолетен, Филипе. Да, за пълнолетни говорим, нали не за... Моя съвет е от тук нататък, просто бъди внимателен и бъди изключително мъдър в взимането на решения с кого да се чатиш, с кого да пишеш, защото по някой път от нищо нещо става. Но съгласи се, че на времето и за един от най-масовите убийци Чикатило предварително са имали много хубаво мнение хората. Затова трябва да бъдем чувствителни по тия теми. И пак казвам, чест прави на едно такова момче като тебе, който идва на място, да разкаже своята истина без срам, без страх, защото в момента ти изчистваш до някъде своето име и от тук нататък действията ще покажат дали си бил прав или не си бил прав. Благодаря ти за това участие. Лайна преса. Добре, аз също благодаря и надявам се, че... Няма да се виждаме повече по такива неприятни поводи. Ами дано. Жив и здрав. Жив и здрав и това. Кот такова. Много ми хареса репортажа на тази анонимна медия. Също така много ми харесаха уменията им за разследване, с които се стигнали до извода, че мотикаря Гоце Делчев е направил и качил клипа с педофил. Пред вас храбеж и опаси да яде. В смисъл, не знам как сте объркали страницата с 130 000 харесвания и сте цъкнали някакъв фейк, ама браво, наистина съм впечатлен. Шерлок също. Да не забравяме техническите ви умения. Много ме впечатли това, как сте влезнали в сайта ми. Видяли сте двата клипа с педофила, от които само единият работи, защото YouTube го изтриха на същия ден, в който го качих, преди 4 месеца. След това сте опитали да копирате линка от Vimeo, ама нещо не сте успяли и сте се задоволили с неработещия линк от YouTube, за да го сложите в красивото ви сайтче. Също така, не знам за каква медия си имате, като правите интервю само с едната страна от историята, по-точно Филип. Истинските медии са безпристрастни и винаги показват двете страни на нещата, да не забравят, че са и грамотни. Можете да положите малко усилия и да изкопаете от дъното на телевизията, a.k.a. съдебен спор, няколко добри практики и да посочите източника на клипа. След това да искате и отговор от мен.
но явно сте били прекалено заети да отразявате многото други важни новини. Накрая имам един въпрос към водещия. Ти чувстваш ли се спокоен да оставиш Филип да си чати с твоето дете? Окей, мотички, ако сте останали до края на клипа, имате по една гушка от мен. Също така, плюс 15 защита от педофили, плюс 13 убиха генеалови, плюс 5 рак на гърлото и който от вас има желание, може да си включи. Бай-бай и мотички за всички.